Представете се и представете себе си и фирмата. Здравейте, казвам се Диана Христова от фирма OFT. Добре, благодаря. Какво бихте казали на приятелите си за семинара, който посетихте? Трябва да бъдете тук. Ще научите страшно много и само след един ден да се почувствате като нови. Благодаря. Какво бихте казали на приятелите си за IDEAS? Трябва да ме правим на ново. Не, нищо. Какво бихте казали на приятелите си за IDEAS? За нас. Аз имах шанса да разбера за IDEAS и... Трябва да помисля. Може ли да не отговоря на въпрос? Никога не мисля на ново. Да. Добре. Какво бихте казали за Елрон Хъбърт?